Здравейте! Аз съм Моника и от доста време се чудя дали да започна да снимам тук и за вас. Някои от вас могат вече да ме познават, други не. Аз съм главно по-активна в TikTok и оттам като цяло взех това решение да започна да снимам и тук. Бях качила едно видео наскоро, в което ви питам дали би ви било интересно да снимам съдържание и за YouTube. И доста хора казаха да. Днес трябва да отида до училище, за да си представя една презентация. Между другото, датата е 15 юни. Трябва да отида до училище да си представя една презентация и да си дам тетрадката да ми я проверят и вече да започват да ме оформят. И с мама след това имаме някои неща да свършим, които може би ще ви разкажа малко по-натам. Кажи здрасти. Значи хора, какво ме прегърнала? Ето ви. Бяхме до Unicredit. Изкарах си нова карта, защото моята е блокирана и защото трябваше да си я подновявам, а както съм направила 18. Сега с мама ще се приберем и ще направим палачинки. Ще ви покажа след малко какво си купих. Ще правим палачинки и ще си купим прясно мляко сега, защото имаме много малко. Искам да си взема и бита сметана, защото ми седят палачинки с шоколад и бита сметана. Не сте ще сладко от ябеди. Не. И да, за какво платих? това е апдейт, ето малко аутфит. Малко сме се мачнали и Чакай, аз така. така да направя. Хора, прибрах се. И ще ви покажа малкото неща, които си купихме. Значи, първо взехме, ако имате куче, аз съм човек принципно, който не понася мокри кърпи, не ми харесва да ги пипам, да ги мириша. Най-много ме отвращава самият им мирис. И взимам ето тези, които са от DM. Не миришат на нищо, пак не ми харесва да ги пипам, но са по-добре от останалите. Ако пика някъде, лапите да му бърша и да, хубави са. Нещото, за което всъщност излязохме днес, е да си купя ето този фотоепилатор на Philips. Значи историята е, че в смисъл малко прибързана покупка е, но много обмислена според мен, защото вчера звъня на лазерното студио, в което аз ходя и питам каква е цената за цяла процедура една на крака. И ми казаха, че е 146 евро, което означава, че аз трябва да си направя примерно поне 5-6 процедури, за да има ефект. И просто това ми се струваха много пари. Една моя приятелка наскоро си беше взела същия и ми каза, че е много доволна от него. Попитах и още една жена, която знам, че има позната на нашите. Тя каза, че също че е доволна. Започнах да гледам много ревюта. В момента беше на намаление на 425 евро. Сега ще ви стори много, но това е нещо, което ви остава за цял живот. И аз си взех този, който е най-новият модел. Идва си с приложение, което ви следи всичко, кога, на каква зона да си направите, с каква приставка, на колко импулса, на коя степен и така нататък. И всичко ви следи. Според мен е много разумна покупка. Ако искате, мога да ви споделя какво ми е мнението за него специфично, но все още не съм го пробвала, даже не е смисъл да го пробвам, не знам все още на каква зона и така нататък, но да, това беше основната покупка, заради която отидохме. Също бяхме, тъй като аз до година завършвам и много мои приятели и познати ми казват, че вече са си запазили ресторант за техните балове, които са до година, което според мен е скандално как толкова рано да се запазва дата за бал. И просто отидохме до два ресторанта с мама, като ресторанта, който аз най-много исках да отида. Казаха, че днес имат някакъв ремонт и утре вече ще си с нормално работно време, което означава, че утре трябва да отидем. Питахме за датата, за която ме интересува дали е свободна. Те казаха, че е и просто утре най-вероятно ще отидем да се разберем за да оставаме капаро и така нататък, което е супер. Хора, тук не знам кой знае, най-вероятно никой не знае, но аз съм обсебена с киндер яйца и тяхните играчки. Ако може да видите, този рафт главно е пълен с играчки от яйца. Просто харесвам да си ги събирам и намерих ето това, което не съм виждала до сега. И сега просто с вас ще го отворим да видим каква играчка ще ми се падне. Имаме и някакво нещо, някаква игра тук. Няма нищо, да отивам и на рафта, но това е което ми се падна.
Ами, да. След малко с мама ще правим палачинки, защото... Но, забравих да си взема бита сметана. Много ми се доядаха палачинки с шоколад и бита сметана. И да, сега ще правим това с мама и... Преди това отивам да изкара Маро, защото като го чувате иска да излиза и... Значи вижте с кой съм. Много сме луди в момента. Излязохме с една... Да ви показвам ли? Айде, елате. Ето ги. Излязохме, това е една моя приятелка и нейната сестра. Ние сме тук на центъра. И ме накараха да взема Ру с мене и това беше най-голямата грешка. Но да, вчера, мисля, че последно ви снимах, че трябва да правим палачинки с мама. Направихме ги, след това отидохме да заберем едни приятели, които си идват от Австралия. И бяхме малко вечерта с тях, прибрахме се и така. И сега излязохме и не знам какво ще правиме още и да. Замисъл беше добър, но изпълнението ще е... Ох, хора, днес почти не съм снимала нищо. Еро там си яде банана. Но сега е 12 и нещо вечерта. Аз трябва да отида да се изкъпя. Но като цяло днес... Мисля, че ви снимах сутринта. Станах и се разбрах с една приятелка да излизаме. И бяхме с кучетата на центъра, като беше such a hard time. Много просто нерви имах покрай моята куче, защото той е много луд в момента. След това се прибрах. С мама трябваше да обсъдим едни неща. И след това си гледах моят много любим сериал и излязох малко. И сега се прибирам и просто реших да ви апдейтна малко. Бях, между другото, има световно в момента. И в Пазарджик на центъра на тортата има голям екран. И малко стояхме там, снимах ви малко и от там, че бяхме. Видях се ни други мои приятели и си правихме малко мухабет и се прибрах сега. И да, това е като цяло апдейтът ми в момента. Отивам да се къпя, както ви казах. И така. Ето ми вечерната гледка. И така. Добро утро, хора. Или по-скоро добър ден. Часът е 1 без 5. И аз съм станала преди около 1 час и просто си говорих по телефона с моя приятелка. И си казвам, вече е време да си направя кафе. И сега осъзнавам, че най-любимата ми чаша, в която принципно си правя кафето, се счупи. И да, искам да си направя някакво лате. Не е особено, няма много големи планове. Само имам да направя един веган кек, защото ще имаме гости. И трябва да бъде веган. Но като цяло е това. И сега като си направя, даже направо ще си пуснем да си направим кафето с вас. Искам да си направя айс лате, но това ви казвам, че чашата ми не знам къде е. И сега трябва да си харесам някоя друга чаша. И така. Така, сложих си тук, избрах си тази чашка. Имаме лед, имам и кафе, което не е еспресо, между другото. Това си ми е моето кафе, което в принцип не спия толкова като количество. И сега, хора, аз това не съм добър експерт, правя си го по моя начин. Слагаме си малко някакво количество мляко, примерно. И сипваме и кафето. Вие много не виждате тук. Ама... Ето го. На здраве! Хора, вижте с кой съм. Аз снимам и за моя влог. Значи тук да, снимаме. Добре. Малко Никол си е забравила. Аз съм учила цял ден, почти доколкото мога. На здраве. Да сте живи и здрави. И сега дойдох Безмерно. у нас. Имаме една приятелка на мама ще дойде Вижте какво имам. от Австралия. Значи Никол ми взе... между другото... И видите цялата маса. Моника и тя е Ето я. Имам малко чорба от картофено пюре, но нямам проблем. Everything is fine. Много прясно мляко е. И Никол ми е донесла едно яйце и сега ще го отворим с вас. Значи аз на този влог имам вече отваряне на едно яйце.
Хора, ето ми го. Гребена и... Аз само ям. Чакай да видя дали Какви има. двете руки? Точно? И двете са пастила. Едната е вкусена. Да, ами това е нашата вечер за момента. Добър ден. Часът нямам представа колко е. До сега обработвах всичко, което съм снимала до момента и е малко скучно, но това е, какво да се прави. Допреди малко валя. Сега е горе-долу адекватно времето. Днеска, хора, нямам никакви планове, нищо нямам за правене. И така, сутринта с Саро останахме, изкарах го, ядох. И така, да, знаете ли какво? Ще ви покажа какво направих вчера, защото малко забравих. Малко забравям като цяло да снимам, но ще свикнем. Имаме ето този веган кекс, който малко се разпадна, не знам защо така, но хората казаха, че им харесва и че е хубав. Омага, кой идва? Направих и тирамису, от което стана само толкова. Беше доста вкусно, харесаха и него и може и да си сипа и да ям и аз сега от него. Да. До сега бях навън при едни наши приятели и някъде часът е към 12 и нещо. И реших да се включа, за да ви кажа, че тъй като аз тази серия, ето тази, на Acne Out от много време искам да... На Biotrade Acne Out серията, от много време искам да я пробвам, но бях чувала доста смесени мнения и видях, че имат ето такъв комплект, който е стартер пак и travel size нещата. И просто реших да си взема днес този стартер пак, за да видя дали ще се отрази добре на лицето ми, защото аз от доста време не съм си правила никакви процедури на лицето, само си слагам някакви продукти, които не ми вършат вече никаква работа, поне аз не виждам някакъв полезен. В началото имаше някаква промяна, някакси видях да ми намаляват петната, но някакси вече спря да ми действа. И реших да си взема тези неща, защото познати ми казаха, че са доволни от тях и просто искам да видя и за себе си дали ще ми харесат и така, мога да ви апдейтна за нещата, дали са хубави или не. А сега отивам да се къпя, защото много ми се спи. Добър ден, хора. Днес е петък и доста спах. В момента е 1:10. Аз се будих към 12:30. Вчера си легнах много късно. И така не, че нямам какво да правя за днес и викам, защо да не се наспам. Сега с Арло излизаме. Той няма търпение. Но да, като цяло днес в Пазарджик има Coca-Cola Fest, на който ще ходим. Но все още не можем да се разберем към колко часа, тъй като имаме някакви VIP пасове и те просто... Не знам. Между другото трябва да ми е дошла новата ми дебитна карта. Звъняли са ми от еконта, ма кой да чуе. Сега ще проверим дали е тук. Картата ми я нямам. Сега се качихме тъкмо с Арло. Нямам представа къде е. Не мога да я намеря. Но сега си пускаме едно кафе първо. Нямам прясно, да. Планът за днес е, че сега като си пусна едно кафе, ще си сплета косата на плитки, защото искам да имам beachy waves за до вечера. И може би преди да изляза трябва да си оправя багажа, защото с моят приятел ще ходим в Самоко, защото има БМВ събор. И отивам с него, за да не ходи сам. И ще оставаме да спим там едната вечер и просто ще трябва да си оправя някакъв багаж да имам. Значи искам да ви кажа, че утре трябва да тръгнем в 5:30. Не знам как ще стане това. Аз сутринта казах, че няма да се гримим, защото принципно искам да се гримирам. Но няма да се гримим, просто ще си взема гримовете и ще се гримирам в колата най-вероятно. Вчера, между другото, изпробвах тези двете и измивния гел, който ви показах. Ето тези двете. И за сега, защото принципно всеки път, когато... Оле, не мога. Живота с куче просто.
всеки един път, в който си вкарам някакъв нов продукт или просто пробвам нещо, не да ми е към рутината, един-два пъти да го използвам и вече има резултат от това дали ми понася на кожата или не, защото директно ми излизат гнойни пъпки, ако не е за моята кожа. За сега с този няма такъв ефект. Вчера имах една гнойна пъпка, ето тук. Бях сложила пимпъл пач на нея. Значи, много нахален, хора. Вашите кучета такива ли са? Значи, на всяка манджа меродия е той. Много, много нахален. Единственото, което ми направи така впечатление, беше, че ето този, това е хидратиращ крем. Прочетох, че се води като основа за грим, може да го ползвате. Аз не знам много ли сложих, защото принципно си слагам тук и тук. И това е. От всеки един продукт така си слагам. Но някакси това ми беше прекалено много и ми си го усещах на кожата много тежко, докато успее да попие. И може би ще слагам просто по по-малко, но не знам на вас дали ви е така или просто моята кожа е някаква странна. Но да, в смисъл за сега не виждам някакъв лош резултат от тях, но все пак това е и първи път ползване. Ще ви държа между другото в течението, ако ви интересува. Да, аз и за мене си го правя това. Тук му да не забравям. И така. Добро утро, хора! Ние сега си тръгваме. Спахме в Боровец и сега отиваме пак на втория ден от събора. Хора, ние се прибрахме. В момента сме спряли до Гиролен. Никой да си вземе да яде. И обмислям да приключа влога тук, тъй като е 5 часа да се прибера у нас и да започна да го обработвам. Така че ви казвам чао и до следващия път.